като с това изявление предварително сме информирали парламентарните групи, които формираме парламентарното мнозинство, като се надявам, че в последствие и те ще имат своята позиция относно позицията на парламентарната група. Ние, народните представители от парламентарната група на ГЕРБ, предвид последните процеси в съдебната система, заявяваме следното. Призоваваме Висшия съдебен съвет да се саморазпусне. Считаме се поредицата от публични скандали, които произнесе и произведе съставът на настоящия Висш съдебен съвет, той повече не може да се ползва с доверието ни. Според нас, Висшия съдебен съвет изчерпва окончателно общественото доверие, с което се ползваше от обществото. Серията от скандали, които създадоха настоящи членове на Висшия съдебен съвет, затвърди усещането, че кадровият орган на съдебната система не може да изпълнява функциите си, които са му поверени по закон. Вместо това, членовете на Висшия съдебен съвет се занимават с конфликти помежду си, с които не решават нито един от важните проблеми на съдебната система и обществото. Напротив, правят се опити за търгуване с политическо влияние, решаване на корпоративни и икономически интереси и овладяване на съдебната институция от страна на неясни кръгове и властови центрове. Убедени сме в нуждата от реформа на съдебната система. Ние подкрепихме при гласуването в Народното събрание промените в Конституцията на Република България. След подготовката и приемането на актуализираната стратегия за съдебна реформа и промените в Конституцията, обаче се оказа, че в продължение на една година очакваните изменения на Закона за съдебната власт не са приведени в съответствие нито с първия, нито с окончателният вариант на промените в основният закон на страната. Освен това, в Министерство на правосъдието през същият период не е работено нито по изменение на Наказателно-процесуалният кодекс, нито по тези в Гражданско-процесуалния кодекс. Ние, народните представители от парламентарната група на ГЕРБ, призоваваме за политически консенсус и ясен времеви график за реализиране на законовите промени, които да продължат реформата в съдебната система. В този график поставяме измененията в Закона за съдебната власт на основа на измененията в Конституцията. Те трябва да засилят до максимално възможният предел съдийското самоуправление, както и отчетността и децентрализацията в прокуратурата. Антикорупционният закон, измененията в Наказателно-процесуалния кодекс, водещи до по-бърз процес, по-малко формализъм, ограничаване на възможностите за безкрайно връщане на дела за доразследване. Изработване на проект за закон за мерки срещу тероризма. Призоваваме в конкретният времеви график тези промени да бъдат приети от Министерски съвет, след което отново с конкретни срокове ще бъдат внесени за разглеждане и гласуване в българския парламент. Ние, народните представители от парламентарната група на ГЕРБ, ще подкрепим тези реални действия за продължаване на съдебната реформа в Република България. Това изявление ние сме го представили на парламентарните групи, с които формираме парламентарното мнозинство. Те поеха ангажимент в днешния или утрешния ден да изразят своята позиция. И това, което мога да заявя, че няма как да коментираме предстоящият доклад на Европейската комисия, защото той ще бъде оповестен утре официално на нарочна пресконференция. Господин Цветанов, въпрос, ако обичате. Ако Висшия съдебен съвет подаде оставка всички, как ще се избере новия Висш съдебен съвет при положение, че нямаме закон за съдебната власт? Той ще бъде в оставка и, разбира се, ще се изпълняват процедурите до избирането на нов Висш съдебен съвет. Ще продължи да работи до избора на нов. Добре, и още нещо да уточним. Това, което казахте, че не се е работило по НПК и НК. Към кого отправяте обвиненията си за това? Към никого, просто казваме каква е реалната ситуация. И точно затова искаме да се преустановят всякакви възможни спекулации в публичното пространство. И точно затова правим това изявление, с което маркираме основните проблеми, които стоят за решение, както от Министерски съвет, така също и от парламента на Република България.